Добър ден! Днес почистваме поредният кладенец. Доста опасен. Около 15 метра с камъни. Колегата се подготвя да влиза. Тук източваме водата. Ето. Къде се точи водата. И след малко започваме да бачкаме. Всичко обезопасено както се трябва. И така, ако искате вие да почистим вашия кладенец, може да ни потърсите и да направим оговорка за оглед.